Българи превзеха откритият румънски дрифт шампионат. В най-високият клас ПРО титулата завоива Стефан Стефанов от Добрич. В следващото ниво на румънския шампионат втора се класира Кристалина Стефанова от Варна. След нея в крайното класиране на клас ПРО 2 завърши Димитров Глачанинът Пламен Петков. Участвахме цяла година в румънския дрифт шампионат и успяхме да хванем много добро място. Трето място за годината в клас ПРО 2. Награждаването на участниците в шампионата е било в началото на месеца в румънският парламент в Букурещ. Тази година Пламен Петков имаше шанса да спечели титлата в северната ни съседка. Липсата на средства обаче му попречи да участва в един от петте официални кръга и това му донесе загуба на точки, което пък в последствие доведе и до по-задното му класиране. Скъп спорт, нямаш средства тогава, пропуснахме този кръг, беше на доста километри, но и с тази средства сме доста горди. През 2016 в България нямаше открит шампионат. Надеждите на състезателите са през 2017 да се организира първенство. В Румъния пък през следващата година нивото ще бъде още по-голямо. Ще имат много добър шампионат за 2017 година. Ние в България ще се опитаме да създадем 2017 шампионат. Вече какво ще стане, ще видим, да успеем. Имаме доста класни пилоти и е нужно да имаме шампионат в България. Пламен Петков и колегите му са получили уверение и подкрепа за следващата година от Родната федерация по автомобилен спорт. Остава само да започне 2017 и да видим дали ще бъде подновено първенството в България.